Казвам се Марини Калмаркова и обичам да се изявявам пред публика. От 10 години се занимавам с актьорско майсторство в детска театрална формация Светулка в моя град. Също така тренирах спортни танци, хип-хоп и модерен балет. Участвала съм в шоуто VIP Dance по Нова телевизия и в театрални фестивали в България и чужбина. Занимавам се и с рецитиране. Взимала съм участие в много конкурси и съм печелила първи награди. А сега ще ви споделя част от мое любимо стихотворение на Христо Фотев. Понякога по-много се обичахме. Понякога по-малко, а понякога, когато ти заплакваше в ръцете ми, животът ми приличаше на щастие. Луната мълчаливо ни преследваше, рисуваше под пясъка телата ни, ние правехме какво ли не. Понякога наистина приличахме на влюбени. Благодаря ви за вниманието.